Здравейте, пичо, аз съм ShadowBG и днес имам една новина за вас. Така, меся в другият ми канал. Така, на този канал имам 140 показани и 22 абоната. Както виждате, качил съм тук най-престижната победа. Това от вчера, това от предния ден, това преди 3 дни. Тук имам 31 показани, тук имам 40, тук имам 28 и тук имам 35. Отдолу ще оставя линк към този канал. Отделно ще оставя линк за YouTube, за Facebook страницата ми, защото оттам ще пусна, нали, една табличка, в която ще пише кога ще качим на какви игри и на какви игри. Ще пише спецификациите на компютъра ми, ще пише и общо взето, ето тия са ми игрите, всъщност, ето тия трите. Те са ми игрите. Ще оставя канала на BTape, защото от него качвам клиповете на... Нали, последните тези два клипа, ето тези двата, са с миксове песни. Затова ще ви покажа информацията, ще ви покажа това канала на BTape, ето го, ще оставя линк. Ако се чуете, нали, защо не качвам клипа на Old Last, нали, това защото вече съм оставил на канал, ще кача този клип и там, за да може да го видят и тук и там хората, нали, да се знае, че вече там, тук ще качвам и така. Ако ви хареса това, което правя, за гейминга говоря, нали, клиповете, които правя, ако ви харесват, абонирайте се за мен, коментирайте и бай-бай.